Здравейте, вие сте с предаването Културен фронт. Аз съм Юлия Владимирова. Предаването днес започва с една интересна изложба как и къде се докосват Армения и България. Ще си говорим за изложбата Цветове и форми в арт-галерията на НДК. В студиото ни вече са художникът Онни Каранфилян и също така Хачик Абрахимян, който е председател на Центъра на арменските художници и също така художник и главен организатор на изложбата. Здравейте, много ми е приятно. Здравейте. Онни Каранфилян ще се грижи и за превода. Доколкото можем. Приятно ми е, че сте в студиото. Кажете сега как се стигна до тази изложба, как се събрахте и как се събраха всички тези произведения в галерията на НДК. То е много интересно. При художниците обикновено нещата са така на приятелски начала и винаги е импровизирано. 2017 с съпругата ми посетихме Ереван, Армения. За пръв път. Аз съм етнически арменец, но рода ми е тук около 200 години от страна на майка ми. И така с голяма радост се разходихме с тази прекрасна страна, бих казал. И в един момент се срещнахме с Хачик. Той ме покани да стана представител на тази организация за България. Аз приех, разбира се, защото няма нищо по-хубаво от това човек да се занимава с изкуство и да създава едни страхотни отношения, такива каквито ние имаме. И след това нашата председателка на благотворителната организация Пари Хорзаган, AGBU, съкратено, вече влезе в контакт с него и така успяхме да организираме. Кандидатствахме в Министерството на културата. Тук е място, може би, да благодаря на държавата в лицето на Министерството на културата, която финансира този проект. И мисля, че ще се получи интересно. Ще си поговорим повече за самата изложба и произведенията там, но да поговорим и за Центъра на арменските художници, чийто председател е Хачик Абрахимян. Да. Може ли да му преведете, за да... Գուզեմ խոսենք հիմա Գեդրոնին համար. Առաջինը շնորհակալ եմ, որ ընդունեցին. Първо съм благодарен за това, че ни поканиха за тази изложба. Գազམագերբիչներին շնորհակալություն մշակույթի նախարարությանը и на правителството и на фундацията Пари Хорзаган. բոլորին, որոնք որ այս ցուցահանդեսին սաթար կանգնան։ Գուզեմ պատմեմ մեր կենտրոնի մասին։ Կենտրոնը ստեղծվել է Искам да разкажа за нашия център накратко. 1990 թվականին, մյուս տարի 1990 година е основан, т.е. 30 години, може би близо, до година. Կենտրոնը աշխարհի երեսին ունի 450 В цял свят имаме 450 члена, които са художници. От Канада през Щатите, Бразилия, Венецуела до Индия. Тоест това е организация на арменските художници в цял свят. От диаспората, да. Գազམագերբել ենք մոտ 350 ցուցահանդեսներ աշխարհի 350 изложби имаме до сега в цял свят. Եվ շատ ուրախ ենք, որ պետք է ունենանք ցուցադրություն Съм много щастлив, че тук в България ще имаме такава изложба за пръв път. Այդ թանգարանի մեջ Սոֆիայի եւ նույն ցեվով Վառնա в София, в Националния дворец на културата, както и в историческия музей, по-скоро археологическия музей във Варна. Երկու ազգերի բարեկամության բուլղարների եւ Между հայերի тия две нации, България и Армения, българската и арменската нация, които имат Точно това щях да ви попитам. Вие какво знаете за връзката между българската и арменската нация? Два изключително свързани народа. Да, със своите различия, но и с много допирни точки. Մենք գիտենք, որ հին բարեկամներ ենք մենք։ Знам, разбира се, че ние сме, нашето приятелство е от хиляди години. Говорихме си за това, че тук аз да се намеся само да кажа, че всъщност Мовсес Хоренаци пише за вундовите или ванандовите. Сега не знам точно транскрибирано как е, но това са ванандовите българи, които живеят втори век в тая област, Северна Армения.
и даже участват в Варарайската битка 400 и коя година беше срещу персите. Историята е така много България, Армения и всички историци, доколкото знам, четат му все схорената когато искат някакви източници за България да научат нещо. Аз искам да кажа нещо, че всъщност чрез тази организация ние сега август месец представяме 15 български автора в Италия, тази организация. В Неапол. Под патронажа на кмета на града, с хубав луксозен каталог и всичко, което... И това е благодарение на тия нормални контакти, които надявам се, нали, да се засилват и, как да кажа, далеч съм от мисълта, че толкова можем да променяме някакво политическо статукво или нещо, нали, тия шаблони, които, нали, изкуството помагало, правило хората по-добре. Не. Аз не е ли оръжие изкуството в този смисъл? То е оръжие, когато зад него застанат хора, които разбират как да го използват. Когато има едно немърливо отношение, когато хората... Виждате за пръв път от колко години участваме в Венецианското биенале. И пак проблеми, пак приказки. Вместо да се радваме, че участваме. Защото Косово участваше преди България. И защо това е най-големия форум за съвременно изкуство. Да, там участват всички, които имат съвременно изкуство. Такива форуми малки като нашия сега. И ето те повличат крак. Сега август месец български автори в Неапол. Това е прекрасно. Да, и трябва да се говори за това. На него, да. А кажете, по какъв начин чрез образите в изложбата, която предстои да бъде открита, се виждат тези връзки между българския и арменския народ? Къде се докосват, къде се разминават? Повече кажете какви са образите, които сте създали? В картините ли имате? Да. Вижте, това е много сложно нещо да се каже така с две думи, защото... Ние ще видим и кадри от изложбата, така че няма да е толкова трудно за зрителя. По-абстрактни, по-формалистични. Вече виждаме кадрите. Може би любовта към колорита, това, към което арменеца го носи, и към формата обаче. Защото арменците са много силни в скулптурата, традиционно. Може би заради тия камъни, които са толкова много в Армения. И те правят едни прекрасни хачкари, които, знаете, са признати от ЮНЕСКО, доколкото си спомням, като световна ценност. Мога да кажа, че арменците са близки до България по усещането си за, ако говоря за художниците, нали, усещането им към цвета и не толкова към формата, но повече към цвета. С цвета са по-близки един с друг. Иначе ние пък сме много силни в графиката. Те нямат много графици. А поставили ли сте и графиката в изложбата като различни няма графика. елементи? Аз съм график, но реших да дам аз някакво там. Изкушавах се, но викам, айде да се къса така, да стои нещо по-извън проекта. Споменахме за скулпторите. Георги Чапкънов участва в изложбата. Да. Тоест традицията на арменската скулптура и на българската скулптура. Той е един страхотен рисувач, първото, което е. Невероятен портретист и може би един от малкото, които аз знам какви награди е взимал навън. Защото и аз съм участвал в Осака, но в раздела за графика той взима там за абстрактна скулптура и за реалистична. В Сило, мисля, че беше отделно някаква пак конкурс. Страхотен той, просто какво да кажа за него. Ние, така мога да кажа една малка тайна, той сега сигурно не слуша и няма, сигурно е в ателието. Ще получи плакет специално за цялостен принос, за развитието на българската култура, за връзките с Армения, защото той има страшно много приятели и в България. Даже скоро прави на един арменски художник от диаспората. В Силистра прави паметник. И така. Искам пак да се обърна към Хачик.
Обединена ли е арменската общност по света? Аз съм имала така опит в различни държави да се срещам с арменци и винаги ме е впечатлявала топлината и уюта на отношенията между тези хора и отношенията към всички останали. Ich bez varvin hayır daken ghalakvin, ich bez hürer gukan, ich bez hayır polor hayır aşkarin meç, ich bez gvarvin niraru. Այսինքն ինչ կաբեր կա, ինչպես է։ Gaber, ayo, nasıl? Բիդի ասեմ, որ բավական մենք զորավոր ժողովուրդ ենք։ Ժողովուրդ զորավոր է։ Այո, եւ արվեստը, մշակույթը, կուլտուրան ամեն ինչը բաղ է։ Քանի որ գաբը մեր շատ մեծ է աշխարհի տարբեր երկրների հետ։ Значи, традиционно това, което очакват и зрителите, може би, наистина са сплотени, наистина са така с топли връзки и художниците се поддържаме в цял свят. Това е накратко. Сега не е да изпадаме в някаква патетика такава. Да, излишно е. Но нормално. Има проблеми във всички общности. Това е нормално. Предполагам и ако живее по-дълго някъде, ще ги усетят тия проблеми. Както и аз сега не знам, чувствам се българин все пак, защото съм в България, но като отида навън, като срещна и арменци и българи, го чувствам еднакво така топлината, която усещам в усрещния. Това желание за бърз контакт, който може би темперамента по-от изток, така да го наречем. А според вас, кой е най-големият образ на връзката между двата народа? Това е хубав въпрос. Аз мисля, че вярат християнството. Колкото и да си мислиме, че българина, нали, съчетава езически някакви такива неща, аз си мисля, че арменеца, както е казал и Сарюан, ако отиде някъде, първото нещо е да построи църква и училище. Значи вярата, желанието за познание, за това да се съхрани рода. Мисля, че и българина го има, въпреки че ние сме тук по-критични някакси. Но сега, така, като слушам радио, аз слушам Хоризонт изключително много. Чувам какви хубави неща се случват с българската диаспора. Има много още какво се желая наистина. Мисля, че вярата, желанието да се запази този корен, това не обединява, защото сме древни народи, но сме малки народи. И винаги сме зависими от някой по-голям. И то е нормално човек тогава да му се засилят тия усещането, нали, за вярата, за етноса, за религията, за училището, за словото, което е много важно, за азбуката, която е уникална, нашата азбука. Последно само да кажем, преди да приключим нашия разговор, открива се в понеделник изложбата. Да, от до кога ще продължи? 18:30 до 8. Арт-галерията на НДК. Арт-галерия на НДК, да. Много ви благодаря за участието и за този разговор. Онник Карамфилян и Хачик Абрахимян бяха гости в нашото студио. Говорихме за Армения и България, цветове и форми. Сега Културен фронт продължава с джаз от Южна Африка. След малко министъра на пънка и джаза Цветан Цветанов ще бъде в нашото студио. И сега слушаме музиканта, който гостува тази вечер в София, който ще ви представим, Сибосиле Каба.